Понеделник, не много рано са балем, его 8.15 отива, аз пътувам към гумаджиницата да сменят отзад гумките на това на диференциала, ама са балем, рано, его вижте какво е тук, няма да седи към мърдане, няма излизане. Ух, че се просявам, да, аз сигурно имам до там не повече от 10 км са много, ама е там да са. 10 минути максимум да имам до там, не повече, ама с това са балем, къде всичко се опитва да стъпи на магистралата, е много тегаво. Надали ще се види много от тук, през телефона, цялата върволица, къде е, там до сатофара, дете. Има и зелени светлинки. Трябваше в 8 часа да съм там, ама... 1.98, вчера беше 1.75. Е, баси цената. Това ще я сипа вчера, аз ама. Нищо не има значение. Има от друго място, откъде се сипе на по-ефтина, на по-дълга вера. На по-ефтина цена, ще я да кажа. То така. 8 часа трябваше да съм там. Гумаджиницата, ама... ще позачака днеска. Днеска ще е моя ден. Ми няма как да стане с нощта със сиво. Бъра, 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 бъра. Я да тръгне, то нова тема се отвори. Ай, на мен взеха ми се затварят очите. Гледам го, че и на него му се доспа. И някъде към да е, викам, айде, е към предостатъчно аз. Колко някъде към 6 може би, или 6 и нещо бях при него. Не, че 3 часа са много, нали, принципно. Или път, че са малко. Ара, бе, а превключи, каквото стане на тебе, бе. Но префърлиш ли, бе? Още не си разбутал маслото от тая кутия. И обаче, деца вика, организма си иска своето, ай, вече сме в години. И така, тръгна се някъде към 9. Към 9 и половина, 10 без нещо се приврах, мазето се зарових. Да намеря накрайника. После се качи горе, а да хапна. Жената вика, има чушки, да ги нарежеш тях. Беше напълнила една такова, една купа с чушки. Като ги изчистиш от семките, викам, добре. Нашата, така ли ще го правим? Ги изчистиш от семките, викам, добре. И казвам, ако намериш после една семка, поне ми се обади. Така, давай, тук ще дръпнем я, язъс съм, защото вижте какво става напред. Чудо чучулято. Та нарязах чушките, нарязах лучец. И то не ми се спи. И викам, дай сега това, дай мама. Клипове качвах, не знам друго какво правиха. Стана никое време. 4 часа стана. Езикам, трябва да ударя тая глава във възглавницата, защото ще е много тегло. Като тръгна да ставам тая сутрин. То тая сутрин си легнах, тая сутрин станах. 6.30 звъняха часовниците, аз толкова много бях крив. Ама толкова много бях крив, че не е истина. И 6.30 аз след 2-7 часа, глупости 7 часа. 7.30 се измъкнах от кревата с голем зор. Няма ставане, просто няма ставане, като съм спал 2 часа. И 8 часа в камиона, докато стъкна багажа, докато се наглася. 5 минути си пуснах програмата на чукове и... Ева сега, влача се тук, не мога да излеза на магистрала, тук са 4 км от нас. Всичкото това, докато фане да отиде на работа, излезе на магистралата е... Да, както обикновено казвам, мамси Джейнс, ама... Рано се баляме така. Уж малък град, ама и тук си има трафик. Аз като съм свикнал, пътувам нощно време да няма трафик, аз го знаех, че ще е така и си казах, че 7.30, ай късно трябва да съм тръгнал. За да мога да имам половин час Мегдан да стигна, ама... Нема ставане, тъй че... Часа както е за 8, така ще отира 8.30. Знам, че ще стане, че мрънкат, нищо им няма. Ще го преживея, деца, вика и това.
имало е къде-къде по моменти. Ето и сега, бе, карайте, бе, тръгнете, бе, че заспава работа. Значи, мама, всичко това се изнася, аз само да не кажа голема глупост, голяма част от това се изнася към светофара, за да се качи горе на магистралата. Да, със сигурност има други, които продължават направо, но голяма част бяга вляво. Ей, гледай, той е с голфа. Защо ме с 4 кюнеца, значи има нещо. Не е да имитация на тия 4 кюнеца. Аз, този път съм аз, няма да стане номера. Да ви спирам, той без това няма и да мога да запре. От това разстояние с 50 км, ще га спа сигурно 5 метра след светофара. Та той е голф с тия 4 кюнеца отзад, явно има нещо под капака по-така. А па и от време на време, като го понапръчи и се чува така малко по-звука, ма няма никакви надписи, долу под левия стоп има нещо, ама не мога видя точно кое. А, украинчето. С жипчето. Тях не ги закачат между другото. Явно да се сменяват номерата на автомобилите. А принципно, като се дойде в Германия, като се регистрира човек, трябва да се смени автомобил, т.е. регистрация трябва да се смени с немска. Или да го махне този автомобил, или да си купи друг. В смисъл най-малко той го махне, не? Може да не си купува, но не трябва да кара с, да се вика, чуждоземски номера. Да защо? Защото данъците трябва да се плащат по немско. Да се вика, парата трябва да остава тука. Тука, граждани, но тука. Та така, някои, аз съм го разправил във времето, някои са изгорели с парите за данъците, които не са плащали, като са ги хващали. Ама, явно за украинчетата това нещо не важи. Сега ми се е паднал. Нека да се възползва от ситуацията, защото ще дойде един момент, който на Бай Ханс ще му писа да не взема пари. И тогава ще кажа трък. Като с помощите, мисля, че те им даваха. И в един момент им казаха, не помня там каква беше сумата, повече от 5 или от 10 хиляди лева, ако имат автомобилна стоеност повече от тази сума, да го продават, иначе на най-си феродо. Помощи никс. Само слуга телефона. Че той не го знам с тази Баварията, където се е заложил. Какъв е? Хашеф, машеф. Регистрация. Ако е нещо опасен, трябва да е смесна регистрация, ама да не ги знам. Те има си менка, това си бърка под обчолята и да се местят. Имам преди, че с чужда регистрация може да дойде тук, къде да знам. Да снима. А така как се е за Киркенечил там, някой ако реши да мине на червен светъл фар, и то и айде после цък. И така. Тъй. От тема на тема, скок под скок, още малко и съм до гумаджиницата. Ело колко е, зора беше там да се отплеснат у ние да отидат към дежено, да отидат към магистралата. То това беше зора най-вече. И другото дето да продължи направо там към по-големите индустрии, защото направо по улицата. Да, направо по улицата всъщност малко се размина на стоя нататъка. Зад всичките тия граманяци, храсталаци и дървесина. Общо зато има няколко по-големи фирми там. Има една-две индустриални зони или една ли е, да я знам там. На кое, ама има там още през един-два светофара, отляво и отясно има разни фирми. По-големи е така. Халета, по-големи сгради, здания. Е, народно това да бачка, макар че е късно. 8:30, 8:20 е късно. И към 5:30-6 обикновено са там. Или в най-лошия случай 7 часа са там и захапват. Его, той е дав. С извън кибритния, дето го е натоварил. Той всъщност е... Той не че всъщност е, да е. Тая фирма е гумаджиницата. Защото
Моята шефка е достатъчно малка, че да има тя нейна си гумаженица. Ето това ме праща по такива места. Те и предните гуми смениха миналата пролет там. Той човека каза, аз го питах, аз нали правя се навод, не че пък и много разбирам, де. Да си кажа честно, викам, тия нещо гуми отзад, кога ще кажеш? Той ги погледна, това беше миналата година май месец. Аз може и да съм го споделял. Вика, добре, вика, есента да се сменят тия гуми, там да изкараш лятото и нека ред. Септември, октомври най-късно се сменят. И аз тогава я писах на шефката, тя вика, да, добре, ще видим. Ще го уточним този въпрос. Викам, ама, на нея какво е? Тя седи в офиса, на нея проблема там, какво случва на компютъра, нали? На машинката, колко пара излиза, колко пара влиза, колко пара остава. Това не е най-много я касае. Друго, чак толкова много не е през. Тъй, като и казах ти, дай, ще можеш ли да ще мога, бе? 650 км не са проблема, ма. С тия гуменгелес, написах 35-30-35, като съм карал, и бързо. Пише там на следващия ден ли беше. Не помня кога. Петък ли ми прати това, понеделник ли ми писа. Заръчала съм, нали, поръчала съм гуми, ще го уточним, кога ще сменявате. Викам, няма ядо, бе. Няма ядо, бе. Тъй. Е, фирмата тук от тесно. Тие също, между другото, аз съм казал, тие търсят шофьори, ама стоя извън кибритен. Бе, трябва да стоя навънка и да връзвам, да опаковам. Като имам избора, няма да го правя. Като опрея птем ножа до кокала, това със сигурно ще почне да го правя. Е, тук, между другото, мога да се видим с бата и луна. Безопасно място има и да обърне. Място, плац, колкото иска. Те са излезли тия рано. Който излязал, който останал тук, триоси, двуоси, петоси, ремаркета е там, къде стои смотания кар, е там, трябва да вляза някъде аз. Да видим и тука. Ще го спра така, за да не пречи, защото предния път го спрях там назад. И да видя сега къде ще ме бутнат мене в кое хале.